Регионалните пътища на територията на Босилеградска община са проходими. На много места се появяват срутвания на камъни, растителност и земи, а има и активни свлачища, които застрашават движението, каза за програмата ни Зоран Рангелов, шеф на пункта на предприятието Трейс ПЗП Враня в Босилеград. Според думите му, на регионалния път Рибарци-Голеш в село Рикачево има 4 активни свлачища, които застрашават движението в тази посока, върху чиято санация фирмата Трейс ПЗП Враня започна още днес. Също така работи си и върху финалното саниране на голямо свлачище в село Рибарци, което според Рангелов за сега мирува, а в мирно състояние е и свлачището в местността Романов мост в Горна Лисина. Според плана за работа, Трейс ПЗП Враня през април ще започне с саниране на земните работи на регионалните пътища Босилеград, Горна Любата и Рибарци Голеш, тъй като вследствие на обилните валежи пътните платна на тези отсечки са в твърде лошо състояние. Публичното предприятие услуга започна със строеж на сифон за захващане на вода, която вследствие на обилните валежи се появи в местността Породин в Босилеград и която в продължение на повече от един месец течеше по улиците в Породин в посока към здравния дом и Магурка. Тази вода от предишните години я нямаше в този квартал, но вследствие на постоянните валежи сега се появи и затруднява движението на хората в тези квартали. Затова решихме да построим сифон, за да се събира водата и превежда в канализацията, каза директорът на услуга Предраг Трайков. Той още каза, че механизацията на фирмата е максимално ангажирана върху саниране на коритата на потоците и реките в общината, както и върху санация на пътната мрежа. Иначе водоснабдяването и изнасянето на буклука, които са в компетенция на тази фирма, се провеждат редовно. През април ще се проведе акция за контрол на скоростта на движението по пътищата. Директорът на КАТ към Министерството на вътрешните работи Сърбия през април ще проведе еднодневна акция Блиц маратон, в която 24 часа ще се контролира скоростта на превозните средства. КАТ призовава обществеността не по-късно от 3 април по електронна поща или по телефона да предложат на КАТ в районните полицейски управления, къде искат да бъде контролирана скоростта на превозните средства. По време на акцията ще бъдат ангажирани всички налични преносими устройства за трафика, радарни системи и устройства за видеонаблюдение и за измерване на скоростта на превозното средство. Устройства ще записват видеокадри и снимки на превозни средства, които се движат със скорост по-голяма от допустимата, след което шофьорите ще бъдат спирани и наказани за престъплението. Ако водачът, който превишава скоростта, не спре, собственикът на превозното средство ще бъде уведомен с документ за нарушение и ще трябва да заплати глоба или в организационната единица на МВР да предостави данни за лицето, извършило нарушението. Срокът за регистрация и подновяване на земеделските стопанства е до 31 март. Днес е крайният срок за регистрация и пререгистрация на земеделските стопанства, за да могат производителите да получат право на стимули в областта на земеделието и развитието на селските райони. За да получат различни форми на помощ от бюджета за селско стопанство, земеделските производители трябваше да подадат попълнен формуляр с информация за текущо състояние на земеделските култури, планираното за сяване през годината, както и промените, които са настъпили в стопанството относно членовете на домакинството, вида и броя на животните, както и данните за добитъка собственост или основание на използването на земеделска земя. Независимо от това дали има промяна, необходимо е подновяване на регистрацията, заявяват от Стопанската служба за професионално обслужване в община Босилеград, добавяйки, че регистрацията е доброволна и безплатна и че само регистрираните стопанства от поне половин хектар обработваема земя може да използват средствата, предназначени за субсидии и заеми, които се изплащат от бюджета на Република Сърбия.
Што се отнася до броја на земеделските стопанства на територијата на нашата општина, те се околу 1200. Наблюдава се увеличение на броја на пчелните стопанства од 5 до 130 на стопанство, зајавјават во Општинскиот совет на општина Босилеград, кадето советниците по земеделие за целиот период на регистрација и подновјаване на стопанствата са предоставили помош при пополване на неопходимите формуляри за пререгистрација. Поради условијата и скъпите документи, право на бесплатни киловат часове исползва всяко пето бедно семејство. В повеќето општини за зајавки се неопходими околу 2000 динара. Државата иска од енерго и комуналните предпријатија да воведат ред в плаштането на сметките и да заштитиат најбедните. Којто влезе в енергијната социјална карта, ще има намаленија за газ и отопление през отоплителниот сезон и отстъпки за ток през цялата година. През јануари 53.000, а през февруари 57.000 домакинства са получили 250 бесплатни киловат часове. Многу оште не са информирани, а главна причина е че мнозинството харчат 2 пати повеќе од разрешеното количество ток и губјат правото на отстъпка. Други пък са в рамките на месечното потребление, но не могат да исполнят другите условија, да нямат стари дългове. Условие е хората да осъществят правото на парична социјална помощ, да доставят данни за похарчен ток, но и редовно да плащат сметките си, казва Светлана Дражович, директорът на Центъра за социјални грижи в Кралево. На повеќето е најтрудно третото препјатствие, зајавката за отстъпка на ток, којато струва 2000 динара, сума којато повеќето не могат да платят. Зајавката за бесплатни киловат часове важи 1 година и трябва да се обновјава. Днес започва изплащането на ученически стипендии и кредити за февруари и март, соопшти Министерството на просвета, наука и технологично развитие. За ученически стипендии и кредити за вкупно 11 742 ученика на месечно равниште од Просветното министерство се одделјат над 126,8 милиона динара. Размера на ученическите стипендии заедно с ујазвимите општествени групи, които се заделјат од бюджета на Министерството е 124 милиона 92 хиляди динара. Ученическите кредити за февруари и март за общо 252 потребители са в размер од 2 милиона 721 хиляди 600 динара, а месечният размер на ученическите стипендии и кредити е 5400 динара, посочва се в съобщение на Просветното министерство. Над Босилеград утре ще преобладава слънчево време на места с значителна облачност с възможности за слаби превалявания. Ще духа умерен по билата силен северозападен вятър, който прик вечер ще отслабни, ще се ориентира от запад. Максималната температура до 9 градуса, минималната сутрешна до -3. Атмосферното налягане ще се повишава, оставайки по-ниско от средното за месеца.